Казвам се Илия Ангелов и съм главен инженер в Omnicar BG. Днес искам да споделя с вас как нашия клиент Kai Group постигна значителни подобрения в производствения си процес чрез използването на хидравличното масло от ново поколение Mobil DT 10XL 46. Kai Group, завода им в град Исперих, разполагат с 11 хидравлични преси, които изискват надеждно смазване, за да функционират ефективно. Преди внедряване на новия продукт, интервалът на смяна беше около 5 до 6 хиляди часа, което водеше до високи разходи за поддръжка и закупуване на смазочни материали. Също така, компанията се стремеше да намали консумацията на електроенергия с 2%. Omnicar BG чрез услугата MobileSurf предложи на Kai Group да преминат към Mobil DT 10XL 46 и да използват MobileSurf за анализ на смазочните продукти. Целта беше да се утрои интервала на смяна на маслото и да се намали консумацията на електроенергия. Заедно с техническия екип на Kai Group заредихме две от техните преси SACMI с Mobil DT 10XL 46. Благодарение на високото качество на хидравличното масло и анализи в MobileSurf, успяхме да удължим интервала на смяна на маслото до 16 000 часа, около 3 пъти по-дълго от предходния продукт. Това нововведение донесе на Kai Group икономия от 3300 евро за всяка една преса, благодарение на повишената производителност, по-ниските разходи за поддръжка и по-малкото количество закупувано масло. Това доведе и до намаляване на отпадъците от отработено масло с 3200 литра. Сътрудничеството между Omnicar BG и Kai Group и използването на Mobil DT 10XL 46 доказаха своята ефективност и помогнаха за повишаване на производителността и удължаване интервалите на смяна на маслото.